Абе, човек, не знам момиче ли си, момче си, ама не съм избелвала нищо. Това се е получило от контраста, нали разбираш? Хубав фотоапарат, капиш. Аз не съм като вас. Тъй, че тя не излиза от тях, за да се преработва снимките на Photoshop. И там другите програми. Да. Да. И другото, ти сигурно цялата ти снимка е преработена на Photoshop, щом ги разбираш тия работи явно. Тъй, че няма какво ми говориш на мене и не съм тук някакъв хейтър и ще руки. Послепи, къпала съм си косата. Затова изглеждам така. На дъжда. Да, бягахме. Тичахме боси на дъжда, като малумите. Цел са ни пуснали от лудницата. Ох, за нищо не пречи. Айде, спирай. Та, не знам дали съм си я преработила, нали аз съм си я преработила проблем. Оф, айде, включвам.